Здравейте хора, аз съм Бенифиус и това са наградите за седмица 3 и втора уикенд лига, която направихме. Стигнахме 22 победи, малко не стигна да ударим Елит 3, така ще вземем награди за Голд 1, а също така ще вземем, мисля, че Дивизия 2, ранг 1, ако не се лъжа. Нека да видиме. Така. И ще вземем някакви като брака дори пакети. Брака да, ранг 1 сме, Дивизия 2. Това са наградите, които взимат трейдабъл. Също така, както виждате, горе в дясно съм Дивизия 1 отново. Така че със сигурност ще си вземем точките и ще отворим пакети друга ценица Ultimate. И се надявам съответно да направя отново поне 20 глутено и може би най-накрая удара той тази година, тъй като ми се размина вече. Тук сме, ето виждате, бяхме 22 победи, това джамбо, 2 плеер пика, 50 000 коинс, което си е супер. И се надявам да, как да кажа, пиковете да извада нещо, един Джо Гомес примерно и... Абе, ще видим. Нека да има нещо интересно. Оу, Валверде! Ехе, супер, Валверде, между другото е топ карта. И мога да кажа, че ударих. Ударихме тук с Валверде. Определено. Трябва да видим как да го вкарам обаче в отбора. Тук да видим какво ще се случи сега. Ау. Е, тук ни са драно. Ще вземем жлак педо, примерно. Какво да правиш, не мога сега да си взима всичко, така че да имаме жлак педро. И сега ще отворим пакетите. Все пак ударихме Валверде, значи Валверде, Заха и Джо Гомес. Дали Джо Гомес може би най-желаната картичка от пиковете, Валверде е втората. Така че все пак извадих една турбо картичка, така да се каже, защото Валверде ще задължително ще трябва да се играе. Проблема е, че трябва да видя как да ги навържа нещата. Ще стане интересно. И сега да видим, тук мисля, че нямаше нищо на... не видях добре. Рафиня. Естествено, не струва нищо. Да пина малко вода. А, шадо, че има поне. Така. Пробваме да скърваме тези картички. Правим следващия Rare Gold пак. Джубата ще си ги запазвам накрая, по принцип. Отново мисля, че няма да има нищо. Да. Ще се... как да кажа... Здраво... А, Менди. Да, грешния Менди. Ако мога така да кажа. Год. Тац. Ще го вземем. Доста купав гол пакет. Просто го скипна, защото... да. Така... момент само, защото трябваше да оправя нещо. Трансфер... така... тук имаме едни трансфер, които трябва да оправим. Да се освободим все пак място, по някакви потърщи се карти, все пак да не ги скарбвам всичко. Ето ги двата джамбота, тук са мега паковете, ще започна от мега паковете, след това Rare Mind паковете и джамбота. И съответно ще приключим с какво. Тук мисля, че това може би ще е борд само, да, бордче. Сало, да, 84 сало, окей, ще го вземем, добре, съм доволен. И Химес, и Жонатин. Добре, бих казал, че това е добре за мен. Право ви разкарвам. Добре, 2-8-4-8 проект, това си е окей.
Тя се извада по някакво каут. Не, отново борд поне. Франция. Common? Не. О, Дембеле! Много добре, аз го имам трейдъбъл, така че каквито и да е пари, това означава, че все пак ще взема някакви кинти за него. Което, са, което е супер. О, отново Crown Reach, Kanji, Kanji. О, и Shadow, доста добре. Доста добре, хора. Така, слагаме Дембеле тук. После ще му видим цената. Може да я видя още сега, между другото. Тук съм все пак записан и през компютъра. Мисля, че около 30к, може и по-малко, да е. Не ми задържа цената. О, 57 хиляди. И идеално, той е 57, а тъже 57, даже доста повече от колкото списък. Което е много добре, добре. Вече сме 50к напред. Локаут, окей. Бъди нещо яко. Испания. А, Данчо Карвахао. Окей, Данчо Карвахао. С Валверде, там мога го вържим по някакъв начин. Добре, и макар че там имам... Уу, доста добри хемистри става. Окей, окей. Найс. Доста добри награди. Хубави награди, хубави картички. Тук няма да има и порт, така че направо скипвам. Все пак имахме картичка Чемпионска лига, което е хубаво. Така, и сега два Rare Мегапак и джамбоцата. Доволен. Мисля, че съм. Добре, борт. Холандия. Вау, ЦМ. Ван де Бик ли е това вечер? Ей! Малко късно го даде, трябваше по-раничко, беше повече пари. Ау, Алфонсо Дейвис, ах! Ах, по дяволите! Алфонсо Дейвис! Ей, супер! Жалко се, че не трейдало. Как да вземем добри пари за те? О, ван, дикър. Добре. И Алфонсо Дейвис. Добре, Дембеле, Алфонсо Дейвис, Валверде. Доста прилични награди за мен. Добре. Не. А, поне борт. Окей. Okay. Испания. Кам. Иско. 8-4. Добре. Прилични награди. Добре. Пеп Гордио, найс. Охей, два хънтър ли е човек? Хе-хе, браво. А, то му ни. Добре. И двата джамбо пакета, хора, да се надяваме, че те извадим нещо. Доволен съм от наградите. О, това пичагата от Аякс. Ехе, значи ако... Ако е като миналите години, трябва да е 56 на Quicksell. Като миналите години. Надявам се, рекорд брейкъра да е 56, както беше на време на дискард. Ех, 13 000 жалко. Упамекан обаче имаме и Унана. Прошу го дискардна. Имаме и 8 повтарящи се картички. Магуайр, Талиска.
Да видим се пак пара струва ли някакви пари. Не. Тъй като е все пак от американската лига. Но направихме профиче. Добре, отваряме и последния пак хора. Ей, добре, пак ще поне борт. И шкринер ли е това? Да, шкринер 8-5. Все пак окей. Ще го взема някакво по калче. Единствения. Добре, отдей тези дей дубликат, съм надявам да има нещо, което е трейдало и да малко повече пари. Тук за сега няма какво да има хубаво. И съответно абсолютно нищо, което да си заслужава парите. Така, добре. Ами, това беше. Аз съм доволен реално от наградите. Може да е най-да е по-добре. Благодаря, че гледахте. Аз съм Бенифиус и се надявам следващата седмица да отворим два ultimate пака от Division 1, ранг 1 наградите и дай Боже елит награди. До нови срещи!